Как започнахте вие своя бизнес като биопроизводител? Преди колко време? Бизнес, силно казано, но преди около 5 години засяхме тук тези дворове. Много ни харесаха почвата. Тук е било коритото на реката, която минава в съседство. Вече през лятото пресъхва, но почвата е много лека и е подходяща за производство на зеленчуци. И започнахме да правим своя градинка, след което увеличавахме площите, имахме в един момент излишък на продукция, започнахме да предлагаме на приятели и познати, след което се появиха инициатори на тези така наречени кооперативи, които ни качиха в техния сайт и така стартирахме с продажбата на зеленчуци на крайни клиенти. В момента вече имате близо 100 декара. В момента имаме около 98 декара закупена собствена земя. Увеличихме стопанството поради проста причина, че миналата година кандидатствахме по мярка 121 за модернизиране на стопанството и трябваше да увеличим площите, защото инвестицията е доста сериозна и трябва да имаме площи, които да обработваме, които да изплащат кредитите по тази инвестиция. Инвестицията като бизнес план е предвидена в закупуване на трактор, прикачен инвентар, създаване на 35 декара трайни насаждения и най-важното, което е огради, защото в един момент трудно е да го отгледаш, но става още по-трудно да го опазиш, а пък стоката е биологична и струва доста повече пари от конвенционалната. Каква трудност срещнахте с този проект от страна на държавата? Помага ли тя? Много ни помага. Ето вече 9 месеца и половина нямаме никакъв отговор. Стартирал ли е от това дали е одобрен проект или не е одобрен. Всъщност ние, за да закупим тези 98 декара, сме заложили къща, за да вземем кредит, за да закупим земя. Тук около София цената на земеделската земя е доста висока и се надявахме, както е по закон, в 3-месечен срок да ни уведомят дали е одобрен проект, да подпишеме, съответно да започнем новата стопанска година от октомври месец с новите площи, да имаме техника, да имаме производство на продукция и да може да реализираме проекта до тази пролет, най-късно до лятото. Но в този момент трябва да наемам техника, за да обработвам по някакъв начин тези земи, за да плащам кредита за земята, която съм закупил. Което в един момент е много трудно, имайки предвид, че и човек, когато е малък, един стопанин, когато е малък, колкото малко и да го застъпат, имаме застъпване повече от 20% и не сме получили нито 1 лев субсидия по СЕП и половината от агроекологията по същата причина. И това е причината малките стопани да не участват по програмите, които предлага Държавен фонд земеделие и Министерство на земеделието и храните, защото много голяма част от малките стопани още в самото начало фалираха по една или друга причина. Работил съм в София, започнах да се занимавам с земеделие, с хъс да направя ферма, да направя стопанство и в следващия момент 2 години буксуваме. Просто си чоплиме тук в някакви ограничени декари, колкото ни стигат силите и това е.
Казахте, че има разлика между био и екопродукти. Значи не точно. Биологично, екологично, органично са продукти, които са сертифицирани. Има разлика между биологични продукти и всички тези, които се появиха на пазара екологично чисти, от високо в планината, от ниско в полето и всякакви методи, тарикатлъци на етикетиране, на забаламосване на потребителя. Това е големият проблем, че голяма част от потребителите не са достатъчно, според мен, информирани. Значи биологичната продукция е биологично сертифицирана и контролирана. Там има сертифициращ орган, който следи процеса от семената, посяването, цялата вегетация и къде отива тази продукция до крайния клиент. Всичко това го следи сертификатора след вземане на проби от почвата, от листната маса, от плодовете. Това е процеса на сертификация. Не се губи никъде следата при биологичното. Винаги се знае кой продукт от кой биологичен производител е излязъл. Крайният потребител, ние в магазина, какво да гледаме, за да не бъдем излъгани? В големите маркети се съмнявам, че се злоупотребява с етикетирането, защото си мисля, че контролът е сериозен, а пък и там участват големи компании, които произвеждат биологична продукция или внасят биологична продукция. По-скоро по пазарите, малки магазини, трябва да се гледа етикета. Значи на етикета трябва да бъде обозначен знака с звездичките, било то на зелен фон с бели звездички или на черен фон с бели звездички, знака за биологично. Трябва да бъде BG номера, който е на сертификатора и на самия оператор. И другото, което е важното, подробната информация за производителя, в кое поле е произведено, в кое населено място, кой е земеделски производител, който го е произвел и така нататък. Търсенето от страна на българския потребител към биоплодовете и зеленчуците расте. Расте, наистина расте. Повече хора се информират за биологичните продукти. Има колеги, които работят в тази посока, чрез медии, чрез интернет, чрез Фейсбук. По този начин информират нашите клиенти и наистина все повече хора ни търсят. Ние смятате ли, че биопродуктите са по джоба на българския потребител? Не знам какво разбирате под ефтини и кой какво си представя за ефтино и скъпо, но мога да ви кажа, че няколко елемента, които са важни. Биологичният продукт е с международно изследване, това не е мое, е с 30-35% по-високо съдържание на сухо вещество от конвенционалния. Тоест, ако човек изчислява това, което консумира, може би ще се окаже, че дори биологичният продукт е и по-евтин от